Да спомена в началото няколко думи. Повече от половин век един от най-популярните и най-успешен спорт за Монтана е женския баскетбол. Тази година, подчертавам, след Славия, Академик Левски, които вече не са актуални, това е 6-та титла, която преди ден момичетата спечелиха в финалния плейоф в Стара Загора срещу Берое. Годината беше изключително добра за Монтана. Ние сме актуалните носители на всички купи в България. Носители на Купата на България от началото на март. Шампиони от последните 2 дни в 25-та година. И тази най-голямата купа е купата, която участвахме в Европейската надпревара за Адриатическа лига, където също се представихме изключително достойно. Това е едно от най-добрите постижения и представяне на момичетата на баскетболен клуб Монтана. И понеже се опитаха да не ги покажат много Стара Загора, тъй като домакините беха разочаровани от мачкането 5 от 6 пъти тази година, за това аз използвам случая съвсем накратко, поздравявайки всичките талантливи деца на Монтана, да благодаря на тези момичета, да ви ги представя накратко. Професионалният спорт в 21 век е такъв, че днес имаме французи, руснаци, нигерийци, венецуелки, каквато е MVP Даниела Уолън и хора от целия свят. Хора от целия свят, дори не само от Европа. И така, искам да благодаря на момичетата, които в момента са тук зад мен. Ще подариме по един козунак на тях и над 500 до 800 на всички вас, които сте на Централния монтански площад. И така, моята благодарност за Янина Тодорова, MVP на Адриатическата лига е Киана Джонсън, Борислава Денчева, Валентина Горанова, няма как да ги объркам, Ралица Кенарова, Мика Дамянова, Даниела Уолън, която е MVP на финалния турнир за титлата в България, Гергана Цекова, Гери Цекова. Това малко и сравнително не много високо момиче, около 1,90. Също е от Монтана, Ивана Бранкова, докато обърка майка ти и сестра ти, всичките са високи момичета. До нея Юлиана Вълчева, до нея е може би най-високата и успешна, също със страшно много показатели в Адриатическата лига, мис Сара Бут, само 1,95, и капитанката Гергана Гей Николова. Това са момичетата. Благодаря на Петрана Петрова, благодаря на най-младия треньорски тандем в България. 30-годишния Преслав Пешев. Ела отпред, ела. И Ралия Разпопович, това момче с очилата е черногорец, той е едва на 26. Така че това е най-младия екип и най-младия тандем, на който Монтана е залагала. Уважаеми дами и господа, благодаря ви, момичета. Благодаря ви за това, и тъй като мнозина от вас искаха да ги видят, тъй като едва от един ден са тук, затова решихме да покажем и 3 купи и многото медали. Аз също имам. Няма как да нямам. Това коства големи усилия. И изобщо не само на община Монтана. И изобщо не само на община